След съда, ходатая на човека Христа е напуснал съдебната зала Светая Светих и земя с целокупното земно творение е оставено без ходатай. Вестта, съдебна запечатваща, е в действие до архангелска тръба, а Христа е напуснал вече Светая Светих, съдебната зала, и човека няма ходатай горе в небето. За него е вестта запечатваща, която е в чин късни роси на освежение. Сатана знае, че малко му остава и повдига света за последната трета война в чин на Армагедон. И гони една цел – да обедини, ако е възможно, и целия духовен свят под осъдения си папски жезъл. Земята няма ходатай в небето. Христа се готви за своето пришествие. Друга вест няма, нито ще има. Съдът е приключил целокупния земен процес, в небето няма вече ходатай. Той е излязъл от Светая Светих, съдебната тронна зала. Дадена е цената на изкупление. Светилището е очистено. Интервалът от времето на нейното носене е малък. Те ще обвинят стража, приемник на гласа, но отговорът е, че не е било времето, което е скрито в Бога. Църквата Христова, като факел пламтящи, светилник над планета Земя, тя трябваше да го постави над шиник, да оповести, че няма вече ходатай между земя и небе. Съда приключи със земния процес, а на земята има само една вест – дограбването на църквата със съдебно решени съдби в небето. Христа е бил в чин свещен ходатай между земя, човека пред небето до деня на влизане в Светая Светих, в чин младоженик на сватба се явява горе съда. Но невястата е долу на земята, църквата, представена от чинове на личните му воинства, а сватбар е народа. Светая посочи на Новия Завет и неговото храмово земно служение, а Светая Светих посочи на небето и небесното служение в скончание на земния процес. Времето, в което влиза в служение Светая Светих, е време на съда велик в скончание, и то горе в небето, и то сочи на реалното служение на първосвещения чин, Христовата длъжност на ходатай, свещеник, преминаваше и се явяваше в длъжност на очистител на светилището и изкупител на целокупност земна и земя с трите и пояси чрез принос на собствената си кръв. Нека бъде съвършено ясно, че Светая Светих като сянка посочи небето, тронната съдебна зала със закона на правда, пред когото се представяше земя с трите си пояса земни творения, за да се уредят земните съдби в един велик, духовен, небесен съд на правда. Наистина, времето на воюването сатанинско чрез вяра е време на Армагедонска война или време на голямата скръб за Божия народ. Но времето, в което воюва и се налага печата на осъждение, е времето на голямата скръб за Божия народ. През това време на голяма скръб се слага трапеза, вечерята на осъждение, а именно словесно огощение, и всички, които са присъствали на нея и са яли от нея, те са се нагостили. Те са запечатани с печата на осъждението. А вечерята, трапезата на Христа, е словесната храна за душата.
която носи осъждение на всеки, който е вкусил от нея, но не е издържал във времето на Армагедонската борба и се е отрекал от нея. Това е неизбежно за духа, който завладява душата и идва смъртта, врага на Христа. Няма вече ходатай. Народът Божий е оставен сам да избира своята съдба. Време на сито, отсяващо плевела, а печата на осъждение се полага над всичкото осъждение на земя. През времето на голямата скръб, когато се е полагал печата на осъждение, заблудилите се овце като народ Божий са го приели, но те не са се поклонили на звяровия образ. Само формално са го приемали, а в действителност като зърна са приемали сияещите зари на ангела. Озаряващ цялата земя, светлината словесна като печат на небесата. Тогас мнозина ще отхвърлят заблудителната светлина, която са приемали привидно или им е била наложена според обстоятелствата на времето и с дразновение ще приемат Божиите зари чрез учението на Ангела IV. 30 май 1981 година. Идат ужаси и беди, земя ще се люлей, градове ще се рушат, бунтове ще бучат. Армагедон е почнал. Обвинен е врага, вдигнал ръка против християнството. Вавилон воюва. Мухамед също воюва, за да се наложи. Но помнете, вече нямате ходатай, в Светая Светих. Залата съдебна е опразнена. Сега е борбата. Ще минете изпитни огнени, за да се пречисти златото. 7 по 7 пъти минава златото през огнената изпитня. Думите си бройте и жертвите си определете. Днес аз ви посетих със сила и власт, за да ви изявя съдбата. Пазете се да не чуете в небесата, че сте отхвърлени поради грях. Да не ви подиграва врага, че чуха гласа, а не застанаха в пътеките ми святи сред земя. 9 октомври 1976 година. Няма ходатай в небето. Вярата, надеждата и любовта са сред земята. Вяра, придружена с дела. Това време е когато земята вече няма ходатай пред Отца и съда. Съда велик, изпълнил дялото на правда и съд пред закона велик на правда, е приключил своето служение, а над планета Земя остава да действува в реално извеждане, в изход духовен, само вестта всемирна съдебна запечатваща. И който я приеме в нейното величие и слава, приема всички благословения и спасение, което тя носи на Божието творение. Но който я не разумее и се закорави и отхвърли, завинаги се отхвърля от вечното спасение. 1978 година. Затова в небето след приключване на съда вече няма ходатай. Затова до изявяване пълнотата на съдебната вест, всемирна, църковна, се носи сред земята вестта: излезте, люде мои, от Вавилон. Друга вест вече няма над земята. Тя остава да се носи до архангелска тръба. Те носят вестта, всемирно запечатваща спасените съдби сред планета Земя до деня на архангелска тръба. И на земята няма друга вест, освен носещата се вест
всемирно запечатваща съдбите земни в всемирен мащаб. А ходатая Христа е вече излязъл от светилището и земята няма ходатай.